води, с които да се... Добре, още от коментарите вече след гласуването. Ще гледате в новините в репортажите на парламентарните ни репортери. В крайна сметка или равносметката е 129 депутати казаха за оставката, гласуваха за оставката на Росен Желязков. Доста емоционална така реч, обръщение към народните представители направи той преди самото гласуване. Русица Кирова, която е заместник-председател на парламента, така се разчувства, че на след речта на Росен Желязков трудно подходи към самото гласуване. Така или иначе, желанието на Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане, БСП и Има такъв народ е факт. Реализирано, оставката на Росен Желязков вече я имат. Какво следва от тук нататък? Изобщо защо се стигна до тази оставка? Има ли някакво политическо логично обяснение? Кристиян Шкварък и Асен Генов са тук при мен, политолог и журналист, водещ на Контракоментар, господин Генов. Добре. Как сте, господа? Изобщо как ви изглежда тази цялата дискусия, която протече през последните, може би са 2 часа вече? Станаха. Хем безмислено, поне като дискусия в последните колко ден или два от този парламент, е абсолютно безмислено. За всичко друго можеше по някакъв начин да се спори в България. Има не малко неща, които трябва да се свържат. Но щях да кажа, хем е безмислено, хем политически не е безмислено, защото в крайна сметка има някаква цел. Няма вакуум в политиката, няма вакуум във властта. Когато това нещо го казвахме, когато се махаше Никола Минчев от парламента. Тогава обяснявахме, защото нали, помните, бяха напълнени жълтите павета, ужас, край, нали, мафията сваля председателя на Народното събрание. Тогава му обяснявахме, вижте, няма как опозицията, когато е взела мнозинство в Народното събрание, да не направи това нещо. Тя да не махне председател на Народното събрание. Тогава се бяха очертали по този начин лагерите и ТНА беше напуснала управлението. Следователно беше отишла в опозицията, опозицията беше станала по-голяма и следователно можеше да свали председател на Народното събрание. В момента това, което се случва, на нас ни се начертават отново пред очите лагерите. След като гласуват заедно ППДБ, БСП, ИТН, хората, Възраждане. След като гласуват тези хора заедно анблок, в момента се начертаха просто 2 нови лагера. Не знам кого бихме нарекли опозиция, кои управляващи, в момента няма управляващи, но де-факто ГЕРБ и ДПС са от една страна. ППДБ отираха от страната на Възраждане, БСП и ИТН. Което, впрочем, искам само и с това ще завърша да кажа, е груба според мен стратегическа предизборна грешка. Най-хубавото нещо, което можеха да говорят ППДБ за своите избиратели в продължение на един месец е, че след тези избори ГЕРБ и ДПС ще се прегърнат с ИТН, с Възраждане, даже с БСП, нали? с другите, с лошите. Как го казвате това нещо сега един месец по време на кампанията, когато последното нещо в този парламент, което сте направили, е да се прегърнете вие с Възраждане, ИТН и БСП? Просто те в момента си отстреляха една много основна стратегическа опорка, която можеха да използват в кампанията. Господин Генов, вашия прочит, и взимам само още повод от думите на господин Шкварек по отношение на тази коалиция, за която заговориха в един глас и Борисов и Пеевски. Коалицията на пудела. Също един коментар да дадете на това. Да започнем с това, че в политиката би трябвало да има разум или рацио. Това, което виждаме в момента, е пълно отстъпление на рациото, на разумното, рационално мислене в политиката и надделяване на изцяло на емоциите. И това не е от последните 2 часа, това, което видяхме сега в парламента. Това е, може би, от началото на този процес е момента, в който стана ясно, че има някакви търкания около продължението на сглобката или осъществяването на ротацията. Но според мен сериозният проблем е, че с това си действие днес, Продължаваме промяната и Демократична България, наистина не прецениха рисковете от това да се доближат опасно близко до Възраждане, до БСП отново. Може би от БСП няма такъв страх, защото вече веднъж управляваха заедно с тях. И на практика да бъдат вкарани точно в този шаблон, в който ги вкара и Борисов днес със своите изявления от парламента и Пеевски със своите изявления от парламента. Тоест, основният съществен проблем, струва ми се за тях, е, че те не мислят как изглеждат в очите на своята периферия и адресират своите послания единствено до своето ядро. А да започнеш предизборна кампания, да влезеш предизборна кампания с идеята, че така и така ще мобилизираме ядрото си без да мислим за периферията, това е много сериозен проблем и мисля, че социологията им го показва с тези близо 10 пункта, които им дават разлика с първия в момента коалицията ГЕРБ-СДС. И ако се върнем конкретно на този казус, аз не мога да си обясня наистина защо в последните буквално няколко работни дни на парламента, съвсем скоро те си гласуваха, нали, че излизат в ваканция,
по време на предизборната кампания. Съвсем скоро те ще влезат в ефективна кампания предизборна, в която ще трябва да обясняват точно това, защо смениха Росен Желязков. И имаха наистина сюжета, който господин Шкварек разви с предходния председател на Народното събрание, който беше свален. Сега обаче те правят същото без никакъв рационален мотив. Това е същия този Росен Желязков, когато аплодира парламента на Украина и с който заедно беше и Ивайло Мирчев, народния представител Ивайло Мирчев, именно от Продължаваме промяната и Демократична България. Тоест, извинението, видите ли, че не бил дал думата на председателя на НЗОК или нещо от рода, не е достатъчно силен аргумент. Да, един от мотивите е този скандал с оставката на шефа. А България, освен всичко друго, и с това и аз сега завършвам, България, освен всичко друго, се намира в... Светът се намира в една интересна ситуация. Вижте какво става в Щатите. Шефа на ФБР казва, ТикТок е заплаха за националната сигурност. Сената гласува, Конгреса гласува помощ за Украина. За Украина, да. Това неминуемо ще се отрази на европейската политика. Ние тук имахме един казус с външния министър, служебния външен министър. Отново призмата, перспективата към този проблем е България във външната политика, България в света. Вторачили сме се в нашите проблеми и опит да надделеем един на друг по този наивен и детински начин. Парламента продължава да е с критично ниски нива по традиция на доверие и по този начин дават единствено аргументи срещу себе си. Смисъл в това действие аз не виждам. Господин Шкварек. Не само това. Идват освен всичко друго и европейски избори. Нека да кажем, аз по-скоро взимам дума от това, което каза Асен, идват европейски избори. Значи ти как обясняваш, ти си да речем ДСБ и си част от НП. И в момента трябва да обясниш в НП, в рамките на следващите 30 дена, че си свалил председател на Народното събрание от НП и си го направил заедно с ПЕС, АНД, не съм сигурен дали влезнаха в АНД Възраждане или не и така нататък. Има ги тези европейски, тези международни нюанси, които в момента стават още повече осложняват цялата картинка, защото изборите, които имат, не са само национални, те са и европейски. И в рамките на това нещо ние трябва да разберем нещо много фундаментално, което аз си говорих и съвсем преди да влезем в ефир, относно общността, която представляват ППДБ. Тя е разделена на две части. Това ядро, включително за което той говори, е разделено на две части. В ППДБ има една част от ядрото, която смята, че Путин е най-големия враг. И на второ място е така нареченото задкулисие мафия в България. И втора част, която смята, че мафията в България е най-големия враг, Путин е на второ място. Това са две части, които са си разменили приоритетите за това кой е най-голям враг. Хората, които смятат, че най-голям враг е Путин в тази демократична общност, да речем, харесваха факта, че се сменя служебния външен министър с Даниел Митов. Да, той може да идва от средите на ГЕРБ, обаче той е атлантик, той е категорично против Русия и така нататък. Тези, които скочиха срещу него, казаха, о, не, нали, човек на ГЕРБ са хората от другата половина на това ядро, което смята, че мафията в кавички е по-голям враг от Путин. В момента, нали, Асен каза, те обслужват ядрото си. Аз смятам, че те обслужват една половина от своето ядро. Това ядро, което смята, че мафията е много по-голям враг, включително от Путин, нали, мафията в кавички за тях. Следователно, може дори да се гласува с Възраждане и с БСП, за да се свали на ГЕРБ човек. Обаче те в момента губят другото ядро. Това ядро, което смята, че на първо място е геополитиката, на първо място Украина, на първо място е борбата с Русия. На тези хора как ще обясниш, аджба, сваляте Росен Желязков, на който му ръкопляскаха украинците в Киев и го правите с Възраждане? Има и друг. Наистина темата за европейските избори е много важна и съществена. И аз бих я интерпретирал през тоталното счупване на координатната система в България. Значи наистина ППДБ, Зелено движение се отделиха от тях, партията на господин Бачийски, средна европейска класа също се отдели от тях, което е символно. Те може да електорално да са под радара, но е символно, защото това беше ракетата носител, която вкара Продължаваме промяната в политиката. С техния, да, но и ако те бяха мандат носител. На темата за координатната система, която е счупена, не без активното участие на видни говорители на Демократична България, какво става в момента? ППДБ ще се ориентират след изборите. Ще разберем в кое политическо семейство европейско ще принадлежат. В ляво имаме няколко левици и там също има едно знаково разместване. Госпожа Йончева отива в ДПС. Отива от ДПС, при това номинирана от Благоевград. В българския парламент беше номинирана от Хасково по спомен. Един пример, ако вземем от Германия, там можеш да си народен представител само от региона, в който живееш. Не можеш да си в София или в Брюксел и да те номинират от Благоевград или... У нас очевидно всичко е възможно. Хасково или къде беше, да. И сега, няма здраво ляво, то е разбито, рискува наистина голяма част от него да падне под радара, да не бъде забелязано на тези избори електорално. Дясното не е ясно какво точно е. И единствените субекти, които излъчват, и това не е позитивна оценка, това е констатация със съжаление,
които излъчват стабилност. Това са ГЕРБ, ДПС, ГЕРБ-СДС, грешката е почти вярна, ДПС и Възраждане. Уви. Това са хората, това са политици, политическите субекти, които са консистентни. От тях си има ясно. Те са всичките десни. И то очевидно консолидирано. Не, тук съм склонен да поспоря. За мен Възраждане са радикално лява партия, свръхетатистка партия, която иска Европа, държавата знаеш, да доминира над всичко. И как ги наричат? Европа това, казва че... на far-right. Да, нали, така, че... дори политическа, не само политическата координация система, политическия речник също трябва да бъде актуализиран. Ще продължим разговора. Моля ви да останете в студиото. Просто за секунда ще насоча погледа ви към кулоарите на парламент. Работен ден, всъщност те остават колко дни до края на този парламент, имам предвид преди ваканцията. Може извънредно да се свиква, но така. Господа, дайте по едно-две изречения. Това, което аз разбирам е, че цялата хипотеза в момента на БСП е, че са сътворени страшни маумия в Конституцията и те извършват... Маумия го повтори сигурно 15 пъти. И те извършват тези действия в момента, тези настоявания за оставка, за да покажат малумията на Конституцията. Аз мисля, че на промените в Конституцията. Окей, приемам тази хипотеза и задам следния въпрос. Добре, да при това положение, какво прави там до тях ДБ? И какво прави там до тях Христо Иванов? Който стои до тях и те казват... Гласуваме го това нещо, за да покажем какви малумия са сътворени в Конституцията. И до тях стои Христо Иванов, който каза, да, точно така, покажете какви малумия сътворих аз в Конституцията. Защото той е човек, който написа тези промени в Конституцията. В момента стои до БСП, до Възраждане, до ИТН, които се опитват да покажат тези малумия на обществото с техните действия. И Христо Иванов и ДБ стоят до тях и казват, да, сочат към ГЕРБ и ДПС и казват, покажете им на хората какви малумия написахме ние. Много ми е странна позицията. Смятам, че не има място на ДБ там. Тези промени в Конституцията бяха направени от ДБ, ГЕРБ и ДПС. Те би трябвало да са в кюб заедно да си ги защитават, а тези, които показват малумията на тези промени на Конституцията, да са от другата страна. Много ми е странна позицията на ДБ и ПП там в този лагер на тези, които изобличават всъщност написаното и сътвореното от Христо Иванов. Господин Генов. Аз не знам защо професор Гечев си мисли, че като повтори няколко пъти, 5-6-7 пъти малумен, от това ще го направи да изглежда по-умен. Все пак, нека да не забравяме, че самия господин Гечев е, или другаря Гечев, може би по-подходящо, е говорител на партията на цинизма в българската политика. Това е партията на фразата «Поемаме вината с мезетата». Това е партията, която казва Народния съд или нейни представители споделят тази идея. Народния съд е едно оправдано военновременно правосъдие и други подобни цинизми в политическа, от политическа гледна точка. Но имаше един нюанс, който на мен ми направи впечатление, заиграването на другаря Гечев с изборите. Това е илюстрация на вредното политическо говорене у нас. Ние влизаме в политическа кампания, в която отново политиците, независимо от коя част на счупения политически спектър, ни убеждават, че изборите някой ще ни ги открадне. Сега през разговорите около външния министър някой ще открадне изборите в чужбина. През разговорите около министъра на вътрешните работи и главния секретар на МВР, двете страни, основните опониращи си страни, спорят около това, кой ще открадне изборите в България. И по този начин те внушават на българския гражданин, ами иди загъби. Има нещо такова. Вместо обратното да се опитат със своето политическо говорене. Пълна демотивация. Това да мислиш, че като тиеш и пуснеш вота си, той няма да ти се отчете. Изключително вярно. Да, вместо да спешно, в много спешен порядък, повечето политически субекти у нас трябва да търсят нови политтехнолози, нови спин доктори, нови пиари, както иска да ги наричат, които да ги накарат, буквално на сила да ги накарат да говорят политически отговорно. В България виждаме едно политически безотговорно говорене. Става дума за разкешване, става дума за седене в скут, става дума за пудери, става дума за дебели и слаби политици и за какво ли не, всичко друго, но не и за политика. Според мен, верният разговор трябва да бъде именно фокус върху през европейските избори, фокус върху положението, позицията на България в глобалния контекст и през вътрешните избори 2-1 фокус върху вътрешните проблеми. А вътрешните проблеми не се свеждат до това колко пъти другаря Гечев ще каже малумен в национален ефир. Уви. Две бързи неща, с които ще завърша. Първо, взимайки отново думата от Асен, хората, които говорят постоянно, че изборите ще бъдат откраднати, не само, че намаляват избирателната активност, те спомагат купения и контролирания вод. Защото купеният и контролиран вод в България винаги е като съотношение, чисто бройка горе-долу еднакъв, според експертите, 100-150 хиляди гласа. Той като процент, като тежест, зависи от това колко е голяма избирателната активност. Колкото по-малко хора отидат на урните, толкова по-голяма тежест има купения и контролиран вод. Толкова по-малко хора на урните ще отидат, колкото повече ППДБ обясняват от сутрин до вечер, че тези избори ще бъдат
манипулирани, ще бъдат нечестни и ще бъде натиснат по някакъв начин служебният министър на вътрешните работи да ги опорочи. Следователно, парадоксално, ППДБ в момента спомагат купени и контролиран вод да имат по-голяма тежест след тези избори. Да, това, буквално, което исках да завърша второто, това беше първото, е, отново взимайки дума от Асен, абсолютно категорично трябва да се върне много бързо политиката в нашия политически разговор, защото идват два важни избора, вътрешен и европейски, а ние говорим за всичко друго, но не и за политика. Професора, а и политиците, които вкарват този сюжет, ще ни откраднат изборите, всъщност не си дават сметка, може би, или умишлено игнорират простия факт, че и във външно, и във вътрешно министерство работят професионалисти. Изборите, организацията на изборите в чужбина и в България е въпрос на професионалното ръководство на МВР. Оттам се връщаме, но без да го започваме разговора за спор около това кой е главен секретар на МВР. Но това е обидно за самите служители. Аз съм свидетел пряк на това колко съвестно подхождат и от МВР редови служители и от МВНР, и от външно министерство, именно когато трябва в последния момент, например, да се хванеш и да отидеш някъде в чужбина, за да фасилитираш, да дадеш възможност за нормалното провеждане на изборите в България. Господа, това говорене е безотговорно. Абе, гласувайте, казваме на хората, за да е по-нисък. Да. Този разговор ще го продължим и ще ви очакваме отново. Благодаря ви наистина за този анализ. Надявам се да е бил близо до хората, до това, което те си мислят, и някакси да сме успели и вие много да сте успели жалко, да им подредите картината в главите. Анализаторите са по-близо до хората и коментаторите и журналистите, да кажа, отколкото политиците. Струва ми се, че може би е така в някакъв смисъл вече. Уви, да, трудно мога да не се съгласа. Но това е лично мнение, без да ангажирам никого. Благодаря още веднъж за това гостуване. Уважаеми зрители, реклама и очаквам тук адвокат Александър Кашъмов, защото ще си говорим за увеличаването на делата шамари срещу медии и журналисти в България. Доклад на Amnesty International, така че бъдете с нас до 12.